Софийските задръствания ще ви се сторят като рай пред тези на големите мегаполиси. Вижте кои са градовете с най-пренатоварен трафик в света, по данни на глобалният лидер в областта на навигацията TomTom. Палермо, Италия. Италианският град Палермо получава индекс за задръстване от 39%, което го нарежда сред най-кошмарните за предвижване градове в света. Улиците му често са блокирани от шумни задръствания, никой не щади клаксоните, а хиляди мотопеди, провиращи се между колите по най-рискован начин, могат да изправят на ногти всеки несвикнал с подобен трафик. Сао Пауло, Бразилия. Бразилският мегаполис може да побърка всеки нетърпелив шофьор. В най-натоварените дни задръстванията в града са с обща дължина 295 км. Обикновените петъчни задръствания от и към града често водят до колони от превозни средства с обща дължина 180 км, но има и далеч по-тежки случаи. Мексико Сити, Мексико. С население от повече от 20 милиона души и над 8 милиона автомобили в движение, мексиканската столица логично се нарежда сред най-задръстените градове в света. Както съобщават местните власти, на всяко новородено в мегаполиса се парат по 2 коли, а броят на официално регистрираните машини за една година според статистиката достига почти милион. Москва, Русия. Доскорошен лидер в класацията за най-натоварен трафик в света, Москва продължава да е кошмар за шофьорите. Скоростта на движение в мегаполиса сутрин е намаляла с 106 на 100 за последните 2 години, а вечер с 138%. Експертите са изчистили, че годишно столичните шофьори прекарват зад волана по 127 часа, като най-напрегнатия ден в Москва е вторник. Справка на местните власти показва, че дневно по улиците на мегаполиса излизат 2,88 милиона леки коли и 125 000 товарни автомобила. Истанбул, Турция. Това е най-задръстеният град в света. В Истанбул се отчита средно 58% забавяне на придвижването, като в пикови часове вечер този показател стига 109 на 100. Жителите на мегаполиса годишно висят в колите си 125 часа. За момента няма български представители в класацията за най-задръстените градове в света. Ако класацията ви е харесала, харесайте и коментирайте клипа и не забравяйте да се абонирате за канала.